учител означава да ни уважава, да ни дава много любов, да се грижи за нас. Може и да е красив, може и да е грозен, но е важно да преподава добре. По принцип по-старите хора са по-мили, отколкото младите хора, защото младите са по-нервни. Ако е официален, просто няма да е добре, защото той е учител все пак. Не е много нисък и не е много висок, средно. Аз смятам, че един добър учител е такъв, който е възпитан, знае как да се държи с децата, дава достатъчно домашни. Не е малко, нито много и ни извежда навънка за развлечения. Човек, който обича децата и им помага, когато им е лошо. Да е много мил, а не лош с нас. Трябва да е строг малко, така, за да има дисциплина в класа. Добър ученик означава да си пише домашните, да няма лоши оценки, да се държи добре с госпожата. Да не се лигави по време на час, и не прави скандали за всяко малко нещо. Добрият ученик в час трябва да се държи, примерно да не си пише бележки в час и да си ги подмята на някой друг. Да не си говори с другарчето, да не преписва. Ако имаме, например, тест и ако случайно е забрал да си напише домашните, не е редно да си ги пише в час, ако е по-бърз от другите. Да няма никакви грешки в нещата и да има само шестици. И то от седмо соло.